Една от най-интересните теми за тълкованието на изумрудените скрижали продължава и днес. Тъй като интересът е наистина много голям, много от вас ме попитаха още в първия клип на Скритата реалност, когато направих за ТОТ, откъде могат да си вземат изумрудените скрижали, просто е така да седнат и да си разсъждават върху това сами със себе си, за да почнат да осъзнават това, което е казано там. Ако имате желание, може да видите линка долу в описанието, да видите самата книга и ако решите да си я поръчате. Днес продължаваме с втора част на изумрудените скрижали и това, което искал да ни каже Тот. Само преди да продължим, искам да попитам, тъй като нашия потенциал е безграничен и наистина нашите възможности са безкрайни, понякога е много трудно да излезем от това ограничение, за да приемем безкрайността. Това същото нещо включено ли е при Тот? Той самият, докато е предавал това съобщение, отново е бил част от цялата тази безкрайност, въпреки че в нашия случай е било преди 27 000 години. Точно това е много добре включено при Тот. Изразена е цялата любов, преклонение, вяра и в същото време целият потенциал, който всеки един от нас съдържа. И със същата сила, разбира се, ограниченията, които ние самите си поставяме и съответно това, което преживяваме. Но да, това е изразено по уникален начин в изумрудените скрижали. Те за това са наистина много красиви. Добре, продължаваме от растежа, който си имал и имаш в настоящето, са довели до причина и следствие. Никое съзнание не следва пътя на тези преди него, защото иначе всичко би било повторение и безполезно. Тук всъщност се казва, че няма нещо, което първо да е едно и също. Не би могло да съществува. Не можем да повтаряме едни и същи преживявания. И всъщност причината и следствието, откъде идват? Причината и следствието идват точно от това, че хем не можем да повтаряме едни и същи преживявания, хем от друга страна растежа, с който минаваме към новите преживявания и то в един момент се преплитат хем това, което го има като налична информация и това, което предстои да бъде прието като налична информация. Точно така. И това, което имаш в настоящето, в смисъл, твоя избор тук и сега наистина определя както причината, така и следствието, както бъдещето, така и миналото, както вярата, така и съмнението, както случването, така и... И в случая това, че се казва причина и следствие, не означава първо и второ. Точно. Това е много важно да се уточни, защото самия аз, както съм сигурен, че и много от хората, които гледат в началото, когато чуем за причина и следствие, си мислим първо това е станало, след това е станало това. Да. А се оказва, че второто може да е причина за първото. Следствието може да е първопричина за причината. Тоест тук се елиминира от глобалната гледна точка, се елиминира времето като такова. Там времето тече в безкрайна скорост и при това положение всичко се случва тук и сега. Всяко има да свърши своя работа по своя път. Цикълът под теб не е още под теб, а само формиран заради нужда, която съществува. Каква е идеята? Идеята тук, каквото горе, това и долу. Тоест няма иерархия. Защо тогава цикълът под теб още не е под теб? А това означава ли, че ще бъде под теб? Цикълът под теб още не е. Тоест той кога ще се прояви? Само когато ти имаш избор. Конкретен избор. А само формиран заради нужда, която съществува, това, което говорихме предния път. И именно онова, което ние избираме, предизвиква реакция в пространство-времето, за да можем ние да преживеем избора, който сами сме избрали. Ние е необходимо да форматираме и по-елементарните за нас събития, така и по-сложните. По този начин ще имаме възможност един вид за сравнение. Тоест, всяка необходимост, която съществува сега в този момент, ще генерира точно такава реалност, в която да направим това. И заради това предното изречение е всяко има да свърши своя работа.
то е? Защото е индивидуално и уникално и няма кое друго да свърши неговата работа, тъй като и другото е индивидуално и уникално. Браво. И отговаря на нуждата, която е налична в Тоест средата. на избора, който сме А направили. избора също е индивидуален и уникален, така че... Именно. И се явява Еми, тогава нужда... някой друг може ли да свърши твоята работа? Няма се. Да, защото знай, че изворът на мъдрост, който изпраща циклите, е вечно търсещ нови сили. Знай, че познанието се добива само с практика и мъдростта произлиза единствено от познанието и това са циклите, създадени от закона. Първо да уточним какво значи цикъл. Това е едно ограничение, което вече ние сме изследвали. Самото изследване на циклите води до това постоянно да разширяваме диапазона, диаметъра на тези цикли. Това е да търсим новите сили. Именно и това е да търсим новите сили, т.е. непознатото, новите сили. Т.е. ние търсим в потенциала нови и нови взаимодействия. И тук нали ще се върна малко към Библията, този, който търси и не се спре в своето търсене, винаги намира онова, което търси. Тоест, препратката към Библията тук нали, се коментира по същия начин, че ние създаваме нови и нови пространства, възможности, в които отново да извършваме определена работа, която е единствено и само за нас. Но това е и разширяване на възможностите, като диаметъра на хиперсферата. То е казано и от една гледна точка доста буквално, защото се добива само с практика. Не е казано добива се с чакане, добива се с... Ами, Да, малко виж, по-надолу се пак, уточнява. Да, и само пак да подчертаем тази кръговратност, която съществува. Виж, той тръгва от познанието се добива само с практика. И мъдростта произлиза единствено от познанието. Тоест познанието, което сме добили от практиката, води до мъдростта. Но и мъдростта се добива чрез практика. Да, която предшества познанието. Тоест, ако ние един път се насочим вън от себе си и направим тази посока вън от себе си навик, ние постоянно ще ставаме все по-мъдри, за да можем това познание нали, да го вкараме вътре в себе си, то наново да ни тика да правим все нови и нови. И ще осъзнаваме все повече и повече как едното прилива в другото и как на практика нямаме някакво линейно предвиждане, в което едва ли не всичко е отделено и нищо не зависи от нас, а как ние с всяко едно наше действие твориме всичко в безкрайността. Тук искам да добавя, че като каза за това, за линейното, самият аз преди точно заради това може би съм си мислил, защото когато съм чувал и от други източници за това, че ние творим света си, когато съм бил особено по-малък, да кажем преди 10-15 години, но ми е звучало много, може би наистина много трудно и объркващо това, как едва ли не ние си творим всичко, а не е подредено. И може би подреденото в случая е израз пак на това, че ние не искаме да бъдем отговорни, но не искайки да бъдем отговорни, притискаме нашата собствена отговорност, в крайна сметка, която така или иначе се изразява с това, че създаваме света си. Това беше едно осъзнаване, което съм сигурен, че би било полезно за всички, които гледат, защото това, че нещо не ми се прави, не означава, че не е необходимо, да бъде направено, да, и да го правя. Средства са те за придобиване на познание за сферата на закона, която е изворът на цялото. Сферата на закона? Сферата на закона, това е областта, в която ние сме приели. Тоест, тук говорим и за Елго, и за Лио, за всички онея принципи и автоматизираните процеси и свободната воля, с която имаме, ние ги затваряме в тази сфера. Тоест, хем е използвано буквално, хем и преносно. Сферата буквално като сфера във всичко. В буквалистичния и план, да. И сферата на закона. Сферата на закона, всъщност закона, тъй като ние всички сме свързани с закона за съществуването. Да. И при този закон за съществуване ще имаме две полярности, ще бъдем и така нататък, всичко, което сме коментирали до сега в предишните издания. От друга страна, всичко това запълва потенциала и тук много добре и красиво е казано. Че всички тези сфери са, какво беше точно? Сферата на закона, която е изворът на цялото. Тоест, всъщност,
всяко наше изследване става извор за целия потенциал. Тоест целият потенциал откъде е роден? Да. От самите нас. И тук е показана цялата триединност на енергията, която разглеждахме нали, преди като елго, лио и трансмутация, защото това изречение е свързано с предишното, което разгледахме. Практиката, правенето води до познание, което води до мъдрост, но това са средствата на опознаване на сферата. Тоест, чрез твоите малки действия ти стигаш до по-глобалното, което обаче се захранва от извора на мъдростта или трансмутация. А извора на мъдростта е безкрайен, както разбрахме. Безкрайният потенциал, от който самите ние се проявяваме. И така се затварят циклите в циклите в циклите, т.е. фракталният принцип е действащ навсякъде. Цикълът отдолу не е наистина отдолу, а просто е в различно пространство и време. Съзнанието там работи върху по-дребни от теб неща. Какво си има предвид тук? Не е наистина отдолу и работи по-дребни неща от теб самия. Значи тук първо, че превода не е адекватен, под по-дребни неща не са има по-дребни неща, а се казва следното. Дори ти да смяташ нещо за твърде малко, като тревичката, песачинката и така нататък, на практика ти се казва, че песачинката като размер може да е много по-малка, но тя има същата ментална, мисловна функция, каквато имаш и ти. Тоест не я мисли за немислеща. Цялото ум, света е ментален, се казва навсякъде, и поради тази причина дори песачинката мисли, може да отговаря и има просто други функции, други задължения, друго ограничение, за да преживее друго взаимодействие с всичко, което е. Много да не се ограничаваме в това за формата и да проявяваме сравнение само и само защото холограмата ни е по-голяма или по-малко от дадени други елементи, а точно това да приемем, че във всеки елемент се съдържа цялата информация. Да, и да не бъдем аршин и мерило с нашите мерки към каквото и да е друго. Защото да съдим и да оценяваме спрямо себе си. Защото най-прост пример, тези мушички еднодневки, те за един ден изживяват цял един живот. Те се раждат, нали, биват деца, размножават се, раждат деца и умират. За един ден. За нас това е нищо, нали? Ние ги наричаме еднодневки. Само че в тяхното пространство и време, което си е уникално за тях, е цял живот. Това е цял един цикъл. И за това тук не се говори за животи, а се говори за цикли. Което е много по-вярно, защото всеки цикъл може да е различен. Еднодневката да има цикъл един ден, а ние самите да имаме цикъл 100 години. И пак е въпрос на това на база на какво се сравнява, нали? Един ден, 100 години, 1000 години. А всъщност това е един цикъл на съответното съществуване на даден елемент. Защото да речем едно дърво ще има цикъл от 600 години или 1500 години. Това е едно много красиво, много дълбоко послание към това да не мериме с еднакъв, да не се сравняваме помежду си и да не мерим никога с смисъл. Точно, да. Нашия аршин да го налагаме на другите. Че ние сме по-умни или по-тъпи и така нататък. Няма как да се случи, защото всеки един от нас е индивидуален, уникален, с единствено и неповторимо пространство и време. Погледни нагоре или надолу, ще намериш същото. Защото всичко е част от единството, което е изворът на закона. Погледни нагоре, погледни надолу, от коя гледна точка си има предвид? Каквото горе, това и долу. Каквото вляво, това и вдясно. Тоест всички сме равни, отново се казва, и всички сме извор на закона. Този закон, който формира всичко, което е, цялото е ум, света е ментален и така нататък. Всяко нещо е мислещо, т.е. няма смисъл да делиш. Версията разделя и владей, трябва да игнорираш главата си. И вместо нея да приложиш? Единявай и давай. Защото всичко е същото и същността е една и съща навсякъде. Също такива, Тот, са циклите на съзнанието. Деца в различни степени на растеж, но всички сме от един извор – мъдростта, и всички се връщаме отново при нея. Какво си имам предвид за деца в различни степени на растеж? Точно това, което казах. Песачинката е дете
на същия извор, т.е. на същия потенциал, има същия източник вътре в себе си, но е в различна степен на растеж. Примерно, там изучаването на изборите, които има една песачинка, ще са коренно различни от изборите, които, да речем, има една тревичка. Да. А защо са наречени деца? Самата дума деца не е ли пак ограничение? Не е ограничение, защото всички се явяваме деца на потенциала. Това се иска да каже. Ние всички сме от един извор деца на потенциала. Деца. И всъщност всяко едно дете съдържа целия потенциал и с нищо не е по-лошо от което и да е друго дете. В различни степени на растеж обаче, не пак като някакво сравнение на по-голямо или по-малко, а различна степен на ограничението, което ще преживеем и което ще разгръщаме или съответно Да дадем свиваме. пример с извънземни. Те не са различни от нас. Не са по-умни, не са по-развити. Те са просто на различна степен деца. Да, погледнато от тази гледна точка е така. Иначе са същи като нас. И това, което ние вършим, не е по-малко или по-голямо. Това е. Как да избягаме от това по-голямо, по-малко, което ни се втълпява от деца? Просто като следваме наистина посоката навън, разгръщаме се, изследваме, продължаваме да търсим още и още вероятности. И тогава ти почваш да се научаваш за всяко дребно нещо, да виждаш наистина голямото. Глобалният принцип. И тогава дали ще си говориш с едно дете, един старец, ти ще търсиш тази глобалност във всичко. И тогава сравнението като такова е немислимо, то отпада. Освен това, извинявай само за секунда, ако приемем себе си за деца, си помисли да станем като децата. Те са вечно търсещи, вечно любопитни, вечно отворени за играта, която играят. Всъщност ние, ако приемем целия си живот за една игра, ще бъдем вечно търсещи, отворени и щастливи от това. Тоест, това, което каза за локалното и глобалното, ако ние се научим да търсим глобалното в локалното, ще разберем глобалното. Ще го осъзнаем. Да, И ще го и ще го преживяваме. преживеем чрез локалното. И така ще бъдем в пълнота и съвършенство. И щастие. Всичко, което е човекът, е плод на неговата мъдрост. Всичко, което трябва да бъде, е резултат от неговите действия. Какво си има предвид под всичко, което трябва да бъде? Всичко, което е необходимо. Нужното в необходимия момент. Тук никой не казва какво трябва да направим, а какво е нужно да направим, за да изследваме изборите, които сме направили. Тук под трябване, нали, леко грешен е превода, е нужното, което е необходимо да направим, за да изпълним избора си, който самите ние сме избрали. В крайна сметка ограничението, което сме направили, ние сме го направили с цел изследване на определено взаимодействие. И е необходимо да направим и съответните действия, за да преживеем това взаимодействие. И това важи и в двете посоки. Необходимото определя нашите действия и спрямо нашите действия се създава необходимостта. Тоест това окончателно заявява, че без действие няма взаимодействие. Е взаимодействие. Но и бездействие е бездействие. Бездействие. Красота. Това е уникално. Без действие няма взаимодействие. Не ми се тръгва, ама. Знай, че бъдещето не е постоянно или устойчиво, а се променя, докато причината поражда следствие. Наблюдавай действието, което ще произведеш и скоро ще видиш всичките му следствия. Много забавен момент е тук, защото това казано на наш език означава в момента, в който направиш избор, ти променяш своето бъдеще. Да. Тоест това го изкоментирахме за причината и следствието, за махалото и че е свързано. Какъв е интересният момент, че ако ти направиш действието, самото действие, И го наблюдаваш, защото тук е наблюдението и тук може да го вържем дори с
така известния експеримент на Айнщайн-Подолски-Розен. Само наблюдателя определя реалността. Тоест, ако ти много внимателно наблюдаваш, След като си направил действието, ще знаеш много добре и какво ще какъв ще е генерираш, резултата? какъв резултат ще създадеш. Тоест ние трябва да постоянно да наблюдаваме, обаче да сме направили и действието, докато наблюдаваме. Именно. Точно така. И това е едно от упражненията в теория от когителността. Пожелайте си нещо, секунда и направете съответните крачки към това и го оставете, за да видите кога ще се случи. Тоест, това е осъзнатото творение на света ни. оставете, не спирайте да търсите във всеки миг и Да. момент, когато И ще да се случи. наблюдавате, Да т.е. наблюдавате. Да. Чудесно. Да изследваме, наблюдаваме. Бъди сигурен, че делата, които вършиш, са винаги следствие от все по-съвършенни дела. Знай, че бъдещето никога не е в неподвижност, а следва свободната воля на човека, докато се движи през движенията на време-пространството към целта, където започва ново време. Ново време, нов цикъл. Нов цикъл, точно така. Тоест, тук от една страна се казват изключително много неща. Първо, че всяко разширяване на сферата, която имаме, води до нови познания, нови възможности, нови цикли, ако щеш. Да, ново разгръщане и Ново заради това е разгръщане. все по-съвършени дела, нали? Това означава, че тъй като до сега сме били в тази зона на ограничение, ние сме имали опитност само в нея. В следващия момент стават по-съвършени, не в друг смисъл, а защото съдържат и предходните. Тоест, те се разгръщат навън. И ние ставаме все по-разгърнати към всичко, което е, и по този начин самите ни дела стават все по-съвършени. Защото Но са това по-богати, а не защото ги правиш по по-добър начин и си по-перфектен. Изобщо Да. не се Те са разбира по-богати това. като честотна характеристика, като възможности, Съдържание на информацията. като съдържание на информацията. Абсолютно точно. Човек може да чете бъдещето само чрез причините, които раждат следствията. Тук да вметна за тогава това вярно ли е, което познаваме, че един вид ние ще повторим нашето минало, ние ще повторим нашето бъдеще, ако не се научим от грешките в нашето минало. То ще бъде същото като нашето минало. Точно така. Наблюдавай причинността и със сигурност ще намериш следствията. Тоест отново ни се казва тук да сме наблюдателя. Тук Да наблюдаваме, обаче кое? причинността. Тоест, тук се включват изключително много неща. Какво означава причинност? Това означава следвай принципите, чрез които се случват нещата. Закона за съществуването, принципите на развитие. Закона за съществуване и принципите на развитие предопределят самата причинност. А дори думата причинност, която не случайно е използвана, ако я разчленим, какво ще излезе? Чи, т.е. жизнената В енергия, глобален план ност. ност като обобщение. Т.е. при точно тези закони и принципи, в които ти съществуваш. При жизнената енергия, при живота, при праната. Причинност. И ти можеш да я разтълкуваш, стига да наблюдаваш наистина. От глобална гледна точка. Тоест, освен това, включва тази причинност е твоето действие, защото малко по-нагоре в изречението, ако си спомняш, коментирахме, че когато ти имаш действието, едва тогава идва причината и оттам нататъка идва и следствието. Тоест, Когато е направен избора. когато имаш избор, ти правиш съответното действие, след което можеш да наблюдаваш какво е следствието, но дори можеш да го познаеш, защото тази причинност, ако съблюдаваш принципите на развитие и законите за съществуване, е повече от ясна, т.е. няма хаос. Но в същото време е подчинена единствено и само на свободната воля, ако си спомняш по-предния пасаж. Точно така. Свободната воля на човека, докато се движи през движенията на време, пространство към целта. Т.е. докато той избира, неговия избор наистина ще твори и напред и назад и той ще бъде осъзнат в това творене, стига само да наблюдава. И напред и назад. Думичката воля какво означава? Като сама по себе си?
В цялото съм аз. В ол я. В цялото съм аз. Воля е на практика импулса. Това, което ти индивидуално и по уникален начин винаги създаваш в самия потенциал. Затова му казваме свободна воля. И това е дума, дори на италиански мисли нещо такова, воляре или как, нали, е полет. В смисъл, съдържа се като информация, той е импулс, който наистина ти отдаваш навън. Ама от друга страна, ако се замислим, волим те, това е любовта. Това е обичам те на сръбски. Нали? Да, ама като любов, като истинска, безусловна любов. Тоест, това е цялото. Да. И отново съм сигурен, че и всеки, който познава най-различни езици, може да намери точно тези послания чрез различните думи. И съпоставки. Ами те различните езици са точно това, което сега ние правим и с изумрудените скрижали. Както сега правим съпоставки между тях и теория от когителността, също и с езици. Тоест всеки може да направи тази съпоставка с общо взето. Достатъчно ли да мисли? 3 са качествата на всяка от природите. Общо 9. Както горе, така и долу. Тук говорим за трите състояния. Трансмутация, елго, лио. И както горе, така и долу. Тоест няма значение как са завъртени елго, лио и трансмутация. Всяко с по 3. Общо 9. Но в същото време, вътре в тези 3 също има по 3, където също има по 3 и така нататък до безкрайност. И всъщност това е хиперсферата. Или плазменото кълбо, което всеки може да види и да изпрати като упражнение, за да пробва как работи. Как работи. И то веднага, да, точно така. Стига да има желание. До най-високите светове ще можеш да преминеш, виж твоите собствени възможни висини на разгръщане, познай всички бъдещи земни животи на душата. Вързан си ти в своето тяло, но чрез силата можеш да бъдеш свободен. Идеята тук е, че ние по принцип винаги сме свободни и със свободната си воля може да се разгръщаме до безкрайност. Ти си вързан с самата сила. И няма бягане от тази сила. И няма бягане, самата сила си самия ти. Това е идеалният вариант, при който ние коментираме, че ти си и пътя, и източника, и самия живот, както и силата, стремяща си да ги преодолее, ако пожелаеш това. И всичко е в рамките на твой избор, на твоето желание. Твоя фокус, дали да се развиваш или не. Дали ще бъдеш в синхрон с всичко, което е, осъществявайки взаимодействие с него, или ще се прибереш вътре в себе си. И в същото време възможностите са ти наистина безгранични. И на мен това първата ми асоциация беше с пак думите на Исус. Тя почива, появявайки се в техния образ. Мисъл, това е силата, която по принцип ние сме се привързали в определено ограничение. Получили сме образ, но ние произлизаме от самата тази сила, или светлина, която е първоизточник на цялото и така отново имаме безкрайност. Почиваме в образ. Ние като светлина почиваме в образ. Това означава, че светлината е затворена в определено ограничение, определен фокус, който ние сме избрали. Но тук е тънкия момент. Това, което ние сме направили като ограничение, моментално проявява целия свят, който всъщност се явява свят на едно ограничение. Свят на едно ограничение. Но целият свят, който е проявен, е отражение на този елемент. Т.е. това пак е фрактален принцип, защото всички ние като елементи на всичко, което се явяваме, всъщност отражение на самия източник, който също е един. По този начин ние сами като елементи творим абсолютно всичко, което е около нас. И всъщност всички заедно работим за едното като източник. И това е силата. Назаедно за едно. По какво ни благодарим, че бяхте с нас отново. Задавайте вашите въпроси долу в коментарите
истинско удоволствие всеки път да правим тези предавания заедно. За мен е наистина огромно удоволствие. Благодаря ви. И ние благодарим. благодарим. И ще се видим в следващото видео.